Ало, да, с бъдещият си мъж ли говоря? Би трябвало вече да идваш. Агнешка глава яде ли? Агнешка глава, свински уши и опашка. И? Трябва да има и женски. И тия жълтите са женски. Не е лесно да си с човек с аутизъм. И хора, пътуваме към Момчилград. Кажи здравей. Хора, пътуваме към Момчилград. Кое е това? Здравейте хора, пътуваме към комплекс Маказа, понеже днес е сватбата на един мой много близък приятел, Левент. Братчето ме, за да го правя. Снощи бях на работа, свърших сутринта към 2:30 с Опол. Закрихме сезона. Оттам запалих колата, газ към Пловдив, от Пловдив към Маказа. Не съм спал, излъгах, спал съм половин час. Но да, твърде малко, но братчето ме за теб го правя. Пътуваме към теб, да знаеш, няма да вали. Поръчал съм го да не вали. Така че хора, ще ви покажем в този кратък влог цялото приготовление на сватбата. Поне това, което видим ние, защото те вече са подготвили абсолютно всичко най-вероятно. Но ще видим като отидем, разбира се. Айде, чао сега. Ама чакайте, аз съм тук. Сега, като цяло, вие чухте всичко това, което той каза и той говори нали множествено число, ама аз къде съм в тази цялата работа, никой не знае. Така, хора, ще се видим малко по-късно, така че забавлението тепърва започва. Какво се смееш? Така е. И в момента сме с кума. И младоженъка. Кажете здравейте. Казахме вас, смана. Те са малко притеснителни, не обичат да се снимат, но ето го и големия младоженец, който беше много притеснен за времето. Само да не вали. Няма да вали. Съм ти обещал. Лично съм ти обещал, че няма да вали. Поръчал съм го. Пети хора, ние пристигнахме вече в комплекс Маказа. Видяхте с булката и младоженка. Булката е леко притеснена, но е напълно разбираемо. Все пак времето в момента е отвратително. Сватбата ще бъде навън. Надяваме се да спре да вали. Най-вече, да. Силно се надявам да спре да вали, за да може всичко да мине както трябва. Сега пием по едно кафенце, така да ние вече го изпихме. Тъжни ги отсервираха. И отиваме да се наседнем в стаята, за да може после да слезнем на фотосесия, докато тази девойка се оправя. Малко така. Да, ние ще се снимаме и ще ви снимам малко оттам и след това същинския процес на сватбата ще ви снимаме. Снимай една русалка. Докато чакаме на рецепция, тя реши да се прави на русалка. Аз реших да снимам рибките, да ви ги покажа. Те ще ми станат първи приятели. Да. Какво да ви кажа? Пешо, Сашо, Димитър, Христо и трябва да има и женски. И тия жълтите са женски. Не е лесно да си с човек с аутизъм. Ало, да, с бъдещият си мъж ли говоря? Би трябвало вече да идваш, защото чакам не часовник няма, чакам тази страна часовник, така да си представим, че има часовник. Ало, идвай по-бързо. Така, ние отиваме към вилите в момента. Аз като един представител на джентълмените в България, оставих дамата да ми носи костюма. Разбира се. Аз, разбира се, си нося само лаптопа и себе си. Да знаеш, че тук объркахме пъти. Не сме. Опитваме се да намерим вилите. Казаха ни, обясниха ни как да стигнем, но ние всъщност в момента се оказахме на един черен път. Излезнахме от хотел. Ето ги вилите. Ето ги вилите, само да ви ги покажа. Оп, виждат ли се? Ей там далечината, да. Хайде ще ви снимаме после. Не очаква. Ай, кой да игра? Тенис корт! Ще играем! Айде да ходим до колата, да вземем багажа. Още малко. Така хора, ние се настанихме вече във вилата. Видяхте, има тенис корт. Сега ще ви покажа отвън какво е. Доста е готино. Ето ги виличките. Басейнчето. Отделните вилички. Имат кътове за почивка. Абе, доста е готино. Какво ще кажеш? Да!
Ето ни отново. Не можах да ви снимам по време на подготовката на видеото, но ще видите видеото. Тя още не е готова. Аз обикалям по снимки напред-назад. Младоженика е решил да ни гърчи до последно. Така и трябва. Времето се оправи. Както казах, бях обещал на Левент младоженика да не вали. Да, сега отиваме да ме снима до един чимшир. Да мога да ви кача. Да, за да мога да ви кача една снимка в Инстаграм, нали, да видите актуална снимка от момента. После, аз като се оправя, ти мен ще снимаш до някой чимшир, за да мога и аз да си кача снимка в Инстаграм. Разбира се. Даже и обща снимка трябва да се направим. Минимум 10. Нали сме... Минимум 10, нали сме двойка. Само и кавалер, така. Трябва да се изкепим нещо. Видео ли това? Видео правим ли видео правим? Да. Така ли ще се гушкаме? Така ще се гушкаме. Искам да те попитам кои да се върши. Много пътно? Всичко е наред. Чакаме да стане 7 часа. 7 часа. Сега да не валя, да. Няма да вали. Не, стига толкова. Не може да вали, не. Стига толкова. И здравейте отново, ние сме готови, пременени вече и двамата и отиваме сега да си направим някоя друга снимка преди да започне тържеството. Здравейте! Отново правим едно включване. В момента се правят снимките на булката. По-късно следователно ще има снимки на младоженеца. Така че очаквайте по-късно отново едно включване. Към колко трябва. Момчета, я кажете сега как се чувствате след днешния ден? Топ! Всичко е перфектно, чувстваме се 6 звезди, 6 плюс. Всичко е 6 плюс. Да. Заводката, която е клекнала, как се чувства? Тя е леко... Я ще се присъединя. Леко уморена. Да. Уморени? От какво сте уморени? Цял ден сте чакали да снимате? Абсолютно за от нищо. Между другото, токчетата много почват да убиват. И потъват в земята. И моите токчета ме убиват. Вие сте лесни. Кажи сега, Вери, искам да питам, агнешка глава яде ли? Агнешка глава, свински уши и опашка. Пилешки кожички? Любимото ми. Всяка сутрин 9:30. Здрасти! В момента започнаха снимките с шаферите и шаферките. Ето може да видите. Всички са толкова сладки. Много са красиви, много са сладки. Даже между другото тук е Илон. Познат ли ви е? И преди да започне церемонията, искам да ви покажа един силен и съкровен момент, който ме разчувства доста. После дойде първата неистинска среща. Не помня часа, в който започна, но помня, че времето просто го спрях. Говорихме, смяхме се, гледахме се и аз вече знаех. Знаех, че си нещо специално. Но пътят ни не беше само лек и прав. Разстоянието ни отдалечи за миг, разделихме се. Но ти не се отказа. И съдбата сякаш твърде упорита, за да ни остави разделение, отново ни събра. Дами и господа, тази вечер всички тук сме се събрали само заради две влюбени сърца, а именно да отпразнуваме раждането на една голяма любов. Аз съм сигурен, че вие всички се вълнувате и сте в очакване, но тук има нечии сърца, които се вълнуват много повече от всякога. Дами и господа, ladies and gentlemen, за мен е чест и удоволствие да ви подканя да станем на крака и първо да посрещнем най-готините, най-страхотните, уникалните приятели тази вечер шафери на най-модерните младоженци. Аплодисментите първо искам да бъдат за най-готините шафери на малото семейство. Аймо! Ни чува аплодисментите! Бурни
бурни аплодисменти! Най-модерните, най-готините. Oh, yeah. И така, скъпи уважаеми гости, посрещаме подобаващо тези хубави, красиви, млади шафери и шаферки. А сега, дами и господа, време да посрещнем хората, както казвам винаги така, на едно сватбено тържество, това са най-важните хора. Това са хората, които ще бъдат неотлъчно в живота до малото семейство. А именно, уважаеми гости, аплодисментите искам да бъдат 2 пъти по-бурни за нашите многоуважавани кумове. Не чум аплодисментите за кума и кумата! Бурни аплодисменти! Браво на кума и кумата, уважаеми гости, красиви, елегантни, каквито трябва да бъдат нашите прекрасни кумове. За най-влюбените, за най-красивите, а именно аплодисментите ни искат да спират за топ младоженците на 2025 година. Аплодисменти за любовта и красотата, за звездите тази нощ. Браво, уважаеми гости! Кой ще командва, кой ще готви, кой ще сервира закуска, обед, след обедна закуска, вечеря? Погледнете, дами и господа, тази уникална пита, която е отправена от прекрасните майки на малото семейство. Държа още тя пари. Пари, защото е правена с много любов. Сега ще ви помоля да се обърнете с гръб един към друг и това нека бъде последния ви път в живота, в който се обръщате гръб. Точно така, приятели. Ти си, просто нямам думи, един уникален кавалер. Сега, шафера, ще може ли да ми помогнеш така, приятелю, да ми асистираш лекичко? Само искам така да седиш. Най-красивия избрах. Виж, браво. Дами и господа, сега ще подам точно в центъра. Погледнете между другото малото семейство как си отиват. Няма нужда да казвам на един една педя надолу, другия нагоре. Те са родени един за друг. Когато кажа 3, 2, 1, подавам питата над главите и в който е по-голямото парче, след малко ще ви кажа какво ще стане. Готови ли сте? 3, 2, 1, вие сте! Запечатано е от Гювенче Арт. Точно по средата подарък питата. Ето, как да ни заслужава минимум 20 секунди аплодисменти, най-красивата булка. На младоженица му казвам така. Той ще работи, ще ти дава парите, ти ще ги харчиш. Той ще ти готви, ще ти сервира, както казах. Това се падна. Твоят 6 приятели. За най-красивата двойка.
след първия брачен танц е време да се позабавляваме с малко чалгичка, разбира се. В интерес наистина не знаех какво се пее в тези песни, но определено трябваше да бъда на дансинг. Всички се забавлявахме толкова много на сватбата, че въобще не обръщахме внимание какво всъщност се пее в песните и така нататък. Младоженка се притесни малко, че ще вали по време на сватбата. Да, факт, заваля, наистина, точно преди да излезем, но хубавото е, че нямаше капка дъжд, когато се появихме ние и определено ще им върви по вода на младоженство. Искам да видя ръцете гори за най-красивите младоженци! Влизаме в ритъма на Майкъл Джексън. Ще ти падам на Дубай, на Дубай. Айде на Дубай, ще се отиди. За най-готините младоженци и всички гости. Айде! Браво, Майкълче, браво! Идеален си. С една дума зло изкъсни гащи. Като крекни! Аз почти през цялото време бях на дансинга, но доколкото виждам от кадрите, Деси и тя се е забавлявала доста. Сега ще ви покажа и кратък момент от даряването на семейството на младожениците. Доколкото знам, това си е традиция при тях, но определено сватбата беше доста различна за всички ни и ни хареса страшно много. И те фактите говорят, ние почти не сме сядали в интерес на истината. Всички приятели бяхме на дансинга, танцувахме до зори с моето семейство. И разбира се, на къде сватба без бяла роза. Това е абсурдно. И както виждам, аз за пореден път водя хорото. Може би алкохола ми е повлиял доста, но пък в интерес наистина. За пореден път го казвам, но ми беше страшно забавно на тази сватба. Все пак жених не кой да е, а най-близкият ми приятел. Определено не беше типичната турска сватба, но пък абсолютно всички се забавлявахме страшно много. Както виждате в момента, даже и младоженка е решил да ни окъпи с шампанско. Доколкото виждам клипа в момента, обикалям като муха без глава, но определено бях застанал на място, където не беше подходящо. Второто място, което избрах, също не беше подходящо, защото за малко да ме подпалят с бенгалските огъни. И най-накрая се преместих там, където трябваше да застана самото начало. Тук в този момент искам да кажа, че бях подведен от Пламен, момчето, което седи до мен. Каза ми да отворя шампанското, отколкото видях на клипа, той предварително го е разклатил и се получи това, което сега ще видите. Да, точно така, окъпах и булката и младоженка, но определено на всички ни беше толкова забавно, че не обърнахме грам внимание на това кой е мокър, кой не и така нататък.
беше шампанското на нашите топ младоженци, от всички техни приятели. Нека да ги аплодираме! И чума аплодисменти! Сега, приятели, пожелавам ви вашата любов да бъде толкова сладка, колкото е сладка и красива вашата сватбена торта. Ръцете си сплетете, ножа хванете и с много любов се захранете. Не чума аплодисментите! Бурни аплодисменти! Аз съм убеден, че те ще се справят по невероятен начин, скъпи уважаеми гости. Двамата заедно ще се захранят по най-любовния и по най-красивия начин. Ви сега не няма да си притесняваш, приятелю. На жените винаги е позволено да се заиграват малко. Обаче ти си един голям кава. Преди всичко уважавай себе си. Има една такава дума. Скъпи уважаеми гости, това е И доколкото виждам, вече тук сме порядъчно подпинали абсолютно всички. Аз отново се раздавам на някоя песен, която изобщо не разбирам текста, но въпреки това се раздавам доста, доколкото виждам на самия клип. Взимай микрофона, аз да ти нагласа до мажор. Така, преди това искам само да ви благодаря, че ме направихте част от този ден. И да поканя, къде е дамата, която хвана букета? Нека да дойде тук да изтанцуваме един танц, докато пея. И всички останали, спокойно няма да ти я взимам. Спокойно не се притесняй. Даже и теб ще поканя на танца, ако искаш. Чай, чинчувам! За коя? Абе, всички да се чувстват покаяни тук на дансинга. Кой да дигна? Аз отивам ли го дигам? Кой трябва да дигна? Къде ти е дамата? Това ли ти е дамата? Айде, ще танцува с дамата. Пускай! Не е приятелство! Какво да ти кажа, брат? Се огледай, малко е заета! Кой ти да, брат? Нека всеки да се чувства покаян на дансинга. Боли и ръцете се мразя аз, защото друга прегръщах с тях и до кръг прегатвам устни пак за това, че ме целуват отново. Жива рана, за мене вече си ти, жива рана, в мене боли. Да видя не можах, ослепен от гасък нощи. Изгубен бях, по вятъра вървях и не знаех, че ме чакаш ти. И от болка пиян те проклех за това, че отново съм сам и боли любовта.
Може ли да кажем отново горчиво? Не мога да ви се нагледам тази вечер просто. Горчиво! Иго, така да доживеете колкото мен до 100 години. Така съм решил, така ще бъде. Пожелавам ви го на вас, да имате поне 3 деца като мене, само че не като мене, само момчета, ами малко да ги умешате, поне едно момиченце да имате така, да краси дома. Аплодисменти, уважаеми гости. Сега ще пусна една любима балада, която е личен поздрав от младоженците за абсолютно всички вас. Парчето е на Лейди Гага. И това беше последният клип, който сме снимали. Сватбата продължаваше няколко часа на басейна и по-добре, че не сме снимали всъщност, защото там вече бяхме наистина страшно пияни. А на младото семейство пожелавам да се обичат страшно много и никога да не пускат ръцете си.